Ето ни вече сме на плаж Иракли. Близо сме до град Обзор. Тук е морето. Насам е плаж Иракли. А отсреща след, като се мине рекичката, е плаж Вая. Където е? Тази рекичка също се казва Вая. Където е. Тук си има доста готино ресторант с санитарни възли. Среща има още много заведените. Среща отново има някакъв някакъв тип много строителство. Отново още един плаж е тръгнал да се застроява по нашето Черноморие. Ето тук е рекичката на река Вая. Река Вая където е. Има време малки рибки плуват. Морето е чисто, пясъкът е уникално ситен. Чист, няма запуци за разлика от много други плажи в българското Черноморие. Ето там някъде отсреща е нашия къмпинг направен. За 2 дена сме тук. Така, пристигнахме тая вечер. Тая вечер преди около 2 часа. Водата е уникално топла вече. Я изпробвахме. След малко мислим да направим светирано нощно къпане. Ще видим. Това е до сега. А това отсреща е едно семене. Там е и фара, весело Емине. И там също има една легенда за едно момиче и един моряк, който моряк се е развил в някакви скали, близо до самия нос. И това момиче се е влюбил в това момче, но баща му е било твърде против тяхната любов. И в известно време момчето решава да отпътува и обещава момичето да се върне, но не се спазва обещанието, след което момичето се хвърля се от носа и мине долу в водите. И до ден днешен все още се разправя, носят се легенди, че при изгрев слънце се виждат водите на морето как червени от нейната пролята кръв. Значи Иракли се оставя от любимите места в българското Черноморие за къмпингуване по плажа, макар че има известна забрана, която не виждам защо трябва да се прилага при положение, че всеки се пази чисто, всеки си прави удоволствие, без да вреди на някой друг. Но има институции, които така са решили, а и не са вестни хора по нашето Черноморие. Но плажът става един от най-красивите лично за мен в България. Уникално място. Добро утро от плаж Иракли. Това е река Вая. Днеска има малко промяна в плана. Няма да сме и днес на плаж Иракли. С нощи останахме без палатка. Към 1:30 излезе един голям вятър, една пясъчна буря се дигна. Палатката се слече цялата върху нас, докато излезем половин час долу горе на клана. Голямо шоу. После докато оправим целият цирк, къде беше покрай нас станал, стана 3:30, докато легнем после в колата. Много интересно. Къде дори никъде тръгна едни ветрилки наляво надясно да се развяват чадъри, знамена. Тук на съседните, където бяха къмпингари. Много интересно. Сега ще отидем да проверим нещо дали сме останали. Дали е останал нещо след нас. Ако трябва да се почистим. После. Ето там отсреща беше и нашия къмпинг. Проверихме преди малко там, където е плакчето. Българско знаме където е. Проверихме, нямаме нищо останало след нас. Може и вятър да го взима от съседение нещо, ако се допуснане. И сега съм съжален на плажа, морето, река Вая. Ето тук се влива река Вая в Черноморе. Среща е плаж Вая.
Днеска морето е една идейка по-бурно вчера. Тук много готино да получава, вижте как морето идва в рекичката. Сега ще видим река Вая. Сак. И вече сме на плаж Вая. Тук среща на плаж Иракли има много добре измислено бистро, има си магазинче, което работи до късно и безплатен, както казах вече, санитарен възел и са облекални плюс чешмички, много добре измислено. Се ползва по предназначение, наистина е чистичка на плажа. Няма паски, другите им подобни неприятни гнусоти, където ги има. Много интересно, самите скали, като добре слънцето разбива един такъв свят, неземен, уникално красиво е. Наистина. Тук доста сърфисти най-вероятно се пускат по тия вълни. Вчера видяхме 2-3. На Скорпиловци също има доста. Между другото и ми се малко натам да тръгнем към Скорпиловци. И ще видим на къде ще отиде вятъра после. Но тая нощ беше просто уникална, запомняш, такава нощ сме нямали такива палатки да търсим да... То малко проблема беше и в мене, че аз не бях добре подготвен с закрепването на палатката. Имах шишове и други въженца, където си ги пълно се свирти като хоре. Обаче в пясъка малко не се получават тези работи. И опитах се да прихвана там с въжета към други дървета, където имаш, но явно, че не съм се справил добре и всичко да мина. Сега трябва да вземем нови палатки, чадъри, всичко на ново. Ето тук е рекичката от тая страна. Интересно обаче тук на плаж Вая има нещо като дискотека. Снощи голяма музика, имаш нещо като хаос музика, испанска, като е река Вая. А ето там е пътчето. Там е пътчето, където дойдохме от автомобила. Ето го един гларус. Срещата вижда. Интересно е, ако вече почна да запълни, обаче на плаж Вая все още няма, има само един човек. Двама. И така надяваме се днес времето да бъде обещаващо. Вчера малко една идея се разминаха нещата с нашите очаквания. След малко закусваме последни гледки за днешния ден от плаж Вая и плаж Иракли. И след което тръгваме за Скорпиловци. Наистина уникално място, заповядайте да го видите. Морето е уникално, както казах, чисто, плитко е, влизаш някъде, да речем 20-25 метра навътре и ще докръста водата. Далее има една като дигичка, като влезеш там пред плаж Иракли, където е точно централната зона. Има нещо като дигичка и се получава и се качваш на него и буквално ти остава под коленете, водата ти остава под коленете. Много интересно местенце. Чао!